През тази седмица ще имам възможност доста пъти да отговоря не на БСП, а на Димитър Стоянов, защото аз претенции към партията БСП нямам. Имам огромно уважение към БСП, защото това е партията, която в крайна сметка след една година ще управлява България. И БСП като партия може да помогне много на мен и на моя екип, когато поема управлението на град Бургас, така че в Бургас гражданите да плащат социално справедлива цена за своя живот. Не мога да разбера защо беше тази вербална агресия от господин Димитър Стоянов към мен. Бях в интерес на истината в почивка 5-6 дни да се подготвя за това събитие и ме завари много неподготвен новината, че господин Стоянов всъщност цяла седмица се занимава с мене лично и това, което съм направил тези дни на страниците на вестниците и включително до вашия сайт ще изпратя специално опровержение. Господин Димитър Стоянов доста лъжи с тази социология. Социологията е следното. В изследването, което е на БСП, 12,8% са за Веклин Стоиновски, 8% са за Валери Симеонов, 3,8% са за по-приемливия кандидат на БСП. И имам един въпрос към господин Димитър Стоянов. Той готов ли е да излезе пред бургазлии и да им каже, че неговия резултат е под 2%, че той е слабия кандидат на БСП? Никога нямаше да повдигна този въпрос, ако не бях нападнат вербално от господин Стоянов. Още веднъж казвам, аз предлагам, както вие виждате, алтернатива за социално управление на град Бургас. Нямам абсолютно никаква претенция към останалите политически сили. Аз се боря срещу ГЕРБ и се боря срещу господин Валери Симеонов. Не мога да разбера защо господин Стоянов вижда проблема на БСП в град Бургас в лицето на Веклин Стоиновски. Не съм казал нито една дума никога против БСП и достойните хора, които са членове на тази партия. Основното, което е обявена тази среща, това е среща разговор. Тук днес са нашите промоутери, които са 200 човека с близки хора, на които искат да представят нашите идеи. Основните три теми, освен социалната справедлива цена, която предлагаме на бургазлии за живот през следващите 4 години, основните три теми са това, с което аз влязах в полезрението на бургазлии и оттам в бургаската политика преди 4 години. Хората се интересуват кой и защо спря този напредничев проект Небостъргача в град Бургас. Небостъргача, който сега вече можеше да бъде готов, ако не беше настоящата власт от ГЕРБ, ако не бяха, за съжаление, последните месеци от управлението на Йоан Костадинов. Също така хората са много притеснени, интересуват се какво се случва с плажа. Помните какво беше 2006-2007 година на Бургаския плаж, тогава когато аз го управлявах. Виждате, тази година община Бургас не може да се справи. В момента сме средата на юни месец, на плажа няма спасители. Хората това ги интересува и аз имам какво да им кажа по този въпрос. И най-накрая проекта с паркинга. Единствените частни пари, инвестирани в град Бургас, в обществена полза, единствения паркинг, единствената инфраструктура в този град, за който бургазлии не са изтеглили нито лев заем. Нещо, което стана благодарение отново на проект стартиран и вид в завършен вид от мен.